Древнопросвялата Ростовска епархия съществува с регистрите още от 4 век. Тя е имала голяма територия до Долни Дунав, цяла Добруджа и Молдавия, дояща обхващала. До 1871 година, когато се съединява временно епархията с Русенска, епархията имала диоцез до Тулуча. При вече създали се други условия, епархията била урязана, нали, вече отделна държава. И тя била временно съединена с Русенска епархия, като статута се казвало, че трябва да има два епархийски съвета, които да защитават интересите на Доростолската епархия и на Русенската. Но това не е станало, не се е спазвало. И когато наш въздружение тук Сава Доброплодни се връща от Църковно-народния събор от Цариград 1871 година, се връща много отчаян. И всеки ден дирваше бляскаво. Имаше той също един сироват на име Лазар. Направо е плакал като малко дете, че сме загубили тази кауза. Защото Доростолската епархия е древна, както знаем, 927 година. Тук е бил първият признат от Царенската патриарша и от поместните православни църкви патриарх Дамян, който бил митрополит на Доростол и получава признанието за автокефалията на Българската православна църква. Не случайно, когато България честваше 1300 годишнина от българската държава, дойде Светия Синод, начало с покойният вече покоен патриарх Максим Български, и който в своето слово, цитат, аз дойдох днешният Доростол Дръстър да услужим света литургия и да се помолим за благополучието на българската държавност, на българската църква по тези улици, където е служил и където е вървял първият мой предшественик, покойният патриарх Дамян. За съжаление, от политическите обстоятелства епархията в момента е много по-малка, от което е била. Но в момента ние имаме около 58 храма. Тази година се освещиха 3. Чест на Рождество Богородно село Каблешково, Добричка област. Чест на Свети Николай Америкийски чудотворци в село Нова Камена, Свети Николай. И в село Коларче, в чест на Света Злата Мъглинска, където даже имаме и частица от Света Злата Мъглинска. Наша светица, която дала живота си за православната християнска вяра преди 300 години. В момента имаме напълно почти завършен, други, които се завършват, имаме още 3 храма за освещаване, които новият наш митрополит ще извърши това. Епархията не си е точно в границите, които трябва да бъде. Да се надяваме на Божията милост, тя да влезе в своите реални граници. Имаме 19 свещеника, които обслужват доста села. Свещениците никога в Добруджа не са били достатъчни. На този етап от година-две имаме вече 19 свещеника, които в момента даже някои от текста на обучение на служебна практика. Имаме преписки, които са минали през Светия Синод двама, още, които чакат ръкоположение да бъдат ръкоположени от нашия нов доростолски митрополит, негово високо преосвещенство, митрополит Яков. И подготвя се още 2 преписки за свещено служение.
Имаме много селища, които са по-големи, но имаме някои селища, които са по-малки. Просто няма как едно селище, което с 50 или 60 човека да бъде поставен на това село. Затова свещениците имат по 2, по 3, по 4. Аз и макар като протосингъл на Дърсовската епархия, в момента имам 8 енори с храмови всички. Християните са благочестиви и изпълняват. Ако аз кажа, че не мога да дойда в неделята, защото предимно в малките села са повече възрастни хора, пенсионери, отиваме даже и през седмицата да отслужа, или срещу вечерната на празника, на Великден ходим през нощта на няколко места, зърната на всички, нали, когато е Пасхата Христова, трябва да почувстват, че Великден е дошъл и за тях. Стараем се с Божията помощ, Господ ни дава сили, укрепява и свещеници проявяват съзнание и изпълняват всичко това. В момента е завършен храма Свети Николай в село Междан. Това е втори храм за селото. Имам и храм, който също е готов за освещаване в село Черковна. Имам и храм, който също предстои, може би, през пролета в село Ветрен, който също ще бъде в чест на Свети Николай. В момента имаме подготовката и всичко това, тъй като храма е паднал в село Краново, чест на Свети Харалампи, в момента започнем обновяването всичко, за да можем нова сграда, друга по това време той е паднал, разрушен, където за Свети Харалампи трябва да бъде осветен. И аз ще ви посадим път, още по-прекласно. Пътя на вярата за всеки един е различен. Всеки един достига до вярата рано или късно. Защото Господ, когато създаде човека, му вдъхна дихание за живот. А това дихание е частицата от Бога. Някой по-рано, някой по-късно, някой още от утробата на майката откриват вярата, усещат вярата, благодата. Така беше и моя път. Малко по-късничко, Бог реши, че трябва да ме открие. За да могат да се изпълнат евангелските думи, сега вече от това място, гледайки назад, си давам сметка, че той казва: не вие мен избрахте, аз вас избрах. И не само това казва, а казва: още от майчината утроба аз те избрах. Та невярваща жена може да роди избранник. Но тази невярваща жена със сигурност по-късно ще стане вярваща. А това е така, защото Господ не иска никой да погине, иска всичките да се спасат. И до последно Той проявява своята милост, своето човеколюбие, своята загриженост като баща на всички, всички да може да достигнем до познание на истината и да се спасиме. Та моя път, след като завърших светско образование, като видях, че света вече с нищо не може да ме изкуши,
Нищо не може да ме съблазни, че всичко е временно, всичко е преходно, че когато дойде водата, отнесе пясъка. И тогава Бог реши да ми открие себе си и да тръгна да поема кръста си и да тръгна по този благодатен и спасителен път на вярата, който път до сега само ми е давал и нищо не ми е отнемал. И всеки вярващ, дори в тия дни на изпитания с вируса, вярващия човек много по-лесно понася, отколкото невярващия. И вярващия човек много по-лесно се бори с всеки един проблем, отколкото невярващи. И тук душата ми понякога страда, гледайки човеците, които могат да облегчат и страданията си, и изпитанията си, само с няколко думи, излезли от сърцето и издигайки поглед към Бога, всичко се решава. А пък ние мислиме, че човеците с човешките сили всичко може да направиме, уповаваме се само на човешкото и естествено страдаме. Но моля Бог в тези дни на изпитание не само за нашата Света Православна Църква, но за целия свят да облагороди Господ сърцата ни, да го откриеме и с лекота да понасяме изпитанията с твърдост, защото светият апостол, когато влезе колебанието в него, той тръгна да потъва. Но преди да влезе колебанието, беше вярата. И Господ му каза ела и той тръгна и вървеше по водата. Та искам цялото човечество, така вечер като се отегва и поглеждайки какво става около мене, искам цялото човечество да носи вярата на светия апостол и не да потъваме, а да вървиме по водата, която вода жива ще ни отведе при Бога. Знам, че Господ е казал, че няма да ни даде кръст по-тежък от този, който може да носиме. В момента този кръст ми се струва естествено по-човешки, че е тежък и то много тежък. Ама щом Господ ми го сложи върху плещите, значи ще ми даде и силите да мога да го носа. Та това е моята вяра. Вярвам, че Бог няма никога да ме изостави. Знам, че стигнах до тука, не като крадец да прескачам през оградите, влязох през вратите, както се полага, широко отворени от Бога. Вратите, които до Ростовска епархия отвори за мене, бяха също широко отворени. И отец Протосингела, и дядо Антоний, населението, което е тук, с радост ме приеха. Възложиха голями отговорности върху плещите ми, тъй като дадоха всичките гласове за мене. А това е голяма отговорност не само пред Бога, но и пред тях. Та сърцето ми се е свило. Ама сърцето ми е чисто. Знам, че не мога да достигна висотите на светия патриарх, на преждепочившите митрополити и дядо до Амвроси и дядо Иларион. Но всячески ще се мъча и ще се старая и ще се уповавам и ще се моля на Бога поне да се доближа до това, което те са дали на тая епархия. Знам също, че не съм пратен тук да руша, пратен съм да надграждам. Да надграждам труда на предшествениците ми, на отец Протосингела, който също толкова много положи труд за тази епархия, да я създаде, да я отгледа. И както аз, така и той се уповавал на Бога, на Божиите угодници. Това е нашата сила, това е нашата вяра. Знам, че портите Атови никога няма да наделеят. Знам, че когато
човешките ми сили ме напуснат, Господ ще възложи, ще допълни всичко от това, което не ми достига, за да изпълня нещо, което е угодно на Него и на човеците. Та с една дума казано, сърце свито пристъпвам, но с чисто и остава от тук да изпълниме евангелските думи, по делата им ще ги познаете. Когато си отида от този свят, ще съм доволен, ако хората погледнат делата ми и прославят Небесния наш Отец. Това беше най-голямата висша форма на доверие, което оказа Светия Синод. Светия Синод, всеки митрополит по-отделно, по съвест е дал своя глас. Аз не знам кой от какво е било продиктувано, продиктувала съвестта му да гласува за мене, но знам, че това, което стана в Светия Синод, е изволи се Духа Света го и нам. Угодно беше на Светия Дух и на нас човеците. Знам, че отговорността, която възложиха върху плещите ми с толкова много гласове моите събратия, високопреосвещените архиереи, е голяма. Както им казах и на тях, аз съм най-малкият измежду тях и искам и прося техните свети молитви да мога да ме подкрепят в това трудно начинание, да ми помагат, да мога да навляза в делата, епархийските дела, и така всички заедно с любовта в Бога да можем да продължиме да водиме църквата, църквата, на която сам глава е Господ Иисус Христос. И пак опираме на вярата, надеждата, любовта. Да дойда и заедно с вас да се подкрепяме един другиму в молитвата и да можем да вървим всички заедно. Защото където е Христос, там е любовта. Моя духовен старец, Негово високо преосвещенство, Светополдийския митрополит Николай, през тези години, когато бях игумен на Баткунския манастир, по-късно архиерейски наместник на Пазарджишка духовна околия, си имах много проблеми. Неизбежно е. Но винаги, когато и да съм го потърсил, дори и нощно време, той като любящ баща винаги ми подаваше своята десница, винаги ме успокояваше, винаги ми даваше сили да мога да продължа. И тази любов, която той проявяваше във всеки един миг от моето пребиваване в Пловдивска епархия, ми откри наистина пълнотата на Светото Евангелие. Не само написаното, но и Евангелието на дело. От опит знам, че нищо не е случайно, че всичко е по Божия промисъл и по Божие допущение. Въпросът е дали имаме духовните очи да видим, да видиме Божия промисъл. С чиста съвест мога да ви кажа, за мен е Божия промисъл. Започнах моето послушание в Светата Баткунска обител, Свети апостоли Петър и Павел. Там подадох молбата си да бъда постриган за монах. Там се помъчих според слабите си човешки сили да възстановя това свято място. Там многократно светите първовърховни апостоли Петър и Павел са ми помагали. Многократно, подчертавам. И там живеех и усещах, че когато имам трудност, те винаги им бяха на помощ. За мене не е случайност,
че и катедралата тук е свети първовърховни апостоли Петър и Павел. А и знам, че както там те ми помагаха, и тук ще ми помагат. И мола и светия апостол, и Петър, и Павел да закрилят, да ми дават мъдрост и на мене, и на клириците на Доростолска епархия, на цялото население, на всички брати и на всички сестри, защото това са единият апостол ни даде химна на любовта. Единият апостол ни научи на любов. Другият апостол беше крайъгълният камък, върху който се гради Господ църквата. И третият апостол, който е моя небесен молитвен ходатай и застъпник, не искам да го пропускам, свети апостол Яков Алфеев, той пък беше сеячът на Словото Божие. Най-малкият, най-неизвестният измежду апостолите, но апостолът, който най-много разпространи Евангелието. Та тримата най-велики апостоли, се надявам, че както до сега не са ме изоставили, няма да ме изоставят. И вярвам, че имат пръст и в избора. И не е случайно. До Царството Божие, където всички ние да можем... Най-ценното, което открих в тази епархия, открих чистите сърца, с които ме посрещнаха хората. С любовта, с вярата. Видях и едни съвестни клирици, които ревностно служат на Бога. Както казват Евангелието, по делата им ще ги познаете. Един такъв човек, който много ме впечатли и който наистина ми показа нещо, което никога няма да забравя. Това е една панагия, която унаследих. Която си мислих, че е съвсем обикновена с лика на Света Богородица. Това е отец протопрезвитера, протосингела на нашата богоспасаема епархия, отец Добри. Дойде, показах му каква панагия съм видял. Той погледна и ми каза, тази панагия е подарък от мене на дядо Амвросий. И в тази панагия вградих частици от Светият кръст и множество частици от Свети мощи. Обърна я и ми показа надписа с усърдието, с което той е изработил и влагането на частиците, а и надписът отзаде, всяка една частица да бъде описана от мощите на кой светеца. Това наистина ще остане и като символ на нашата богоспасаема Доростолска епархия. Ще оставиме труда на отец Добри да се предава от митрополит на митрополит, та да може честният кръст и всички свети частици, които са вложени в нея, да ни водят нас, митрополитите на тази епархия, да ни напътстват, да ни наставляват, да ни вразумяват, да ни спасяват. Това ме впечатли, че отново се изпълниха евангелските думи, по делата им ще ги познаеш. Представям достойно, да можете така достойно да се справите с като Доростолски митрополит. Бог да ви дава здраве, спасение, благополучие, на нова и глада елета, високото да слушаме. Амин.